И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Продължаваме да анализираме резултатите от изборния ден вчера. Елена Дариева, Нидала Гафари, Алексей Пампоров са тук при мен. Здравейте, добре дошли. Добре завари. Изненада имаше ли за вас в тези избори, в резултатите, които виждаме? Или ако няма, то какво направи най-интересни тези избори, като развръзка имам предвид? Изненада нямаше. Препотвърдиха се очакванията от проучванията, които бяха по време на предизборната кампания. Ако има някакъв елемент, който по-скоро така ни изненадва, е, че успя все пак избирателната активност да отбележи макар и минимален ръст, което показва пък, че призивите са чути едно. Друг фактор би могъл да бъде и не толкова така положителен, доколкото част от резултатите в Северо-Западна България и селата по тип населено място може би ще предизвикат допълнителен интерес от страна на организациите, които следят честността на вота. Интригата за второто място се запази до самия край, но сякаш по-важната интрига беше как ще се преразпредели вота на ДПС между новите две коалиции, които се явиха на изборите. Тази интрига не можа, тази криза в тези взаимоотношения не можа да спомогне другите политически играчи да подобрят представенето си в смесените райони. Напротив, взаимното съревнование и борбата за надмощие доведе до по-висока мобилизация и по-добро представяне на ДПС в новите две формации на тези избори. Господин Огафари? Има трима големи победители на тези избори. Първите са тези, които не гласуваха. Те са най-големият победител. Наказаха защо са най-големият победител? Защото те са най-голямата група. Както да го върте да го случи, те са почти 70%. Сега разбрах какво имате предвид. Добре. Са почти 70% и за пореден път успяха с техният инат да накажат с безразличие политическата система в България. На второ място е Бойко Борисов и ГЕРБ, които пък спечелиха убедително с това. И трето място е господин Делян Пеевски, който за така всички се съмняваха дали ще успее, доколко ще успее, той направи един изключително добър резултат, включително успя да пробие Кърджали, което според мен е много голям успех. Така че това са тримата големи победители, които сега ще ги отчетеме и след това ще ги сравняваме на следващите избори през март, дали ще се подобрат или ще се развиват резултатите. Доцент Пампоров, вашия прочит. Хубаво, че се вдигна изборната активност. Малко другото, което се показа, е, че хората искат да гласуват за тези формации. До сега имаше по-голямо разпиляване под 4%. Партии, които събираха 2% и нещо. Сега там има само една, в топ 10 има само една по-малка формация, която не прескочи 4%. И надолу другите се стопяват. За Синя България говори. За Синя България, да. Иначе аз свикнах да не споменавам политически партии. Да. Вече кампания. Да излезем от предизборната кампания. Синя България са единствените, които горе-долу останаха на това положение. Другите по-малки формации, които се опитват да се явяват на избори обикновено, се стопиха за сметка на концентрация към по-големите. Безспорен победител е ГЕРБ и регионите, които взимаше традиционно вдига там. Безспорен е успеха и на Делян Пеевски. Значи той показа, че мисля, че около 50-60 хиляди гласа е разликата спрямо предния резултат на ДПС, който си беше на консолидиран до ДПС. Тоест, доста добър резултат. Това можеше да се очаква. Прогнозите бяха несигурни на колегите и винаги е така, защото не знаем колко ще са гласовете в Турция и не знаем. И сега се вижда, че Алианса за права и свободи е победител в няколко секции в Белгия. Тоест, нормално, казахме тук Кърджали, но всъщност и Шумен спечели ДПС ново начало. И то първа политическа сила, първа политическа с двойно, с двойно по-висок резултат от Алианса. Нормално е също, и тук сме говорили точно даже с Елена предния път, защото вота на етническите малцинства, на турския вот, той се изтегли към Германия, към Белгия, към Холандия, така че няма изненада. А можем ли да кажем, изненада, че всъщност вота на ДПС вече не е толкова етнически, за да наблюдаваме тези резултати сега? Той не беше, още предния път не беше. Всъщност целият конфликт тръгна от там, че
онези, които мисля доста сполучливо, Делян Пеевски така стигматизира и метафоризира като Дерибей. Предния път те изтърваха вота. Значи в целия Пловдив имаше 3000 вота за 3000 гласа за ДПС. При положение, че знаем, че в Столипиново има обикновено около 15 000 гласа, те отидаха за ППДБ и за ИТН на предходни избори. И конфликтът тръгна от там, че всъщност етническия вот в ДПС се загуби и той реши, че тези хора не му трябват. Или те решиха, че се страхуват от него, защото очевидно ДПС се справя добре и без етнически обоснования вот в момента. И сега, като имаме тази равносметка, ще допълните, госпожо Дарева, ако има нещо по темата за Движението за права и свободи в случая на две Алианс за права и свободи и ДПС ново начало, но да подам и следващата тема на база на тази равносметка, възможните конфигурации има в конкретка да ги разиграем. Ако ги има. Нека да започна с допълнението. Гледайки данните от екзит половете за етническата структура на вота, виждаме, че етническите самоопределили се като турци са под половината от гласувалите за ДПС ново начало, но пък там ромския вот е доста силно застъпен. Доколкото си спомням, от вчера горе-долу една четвърт от електоралното тяло, т.е. от гласувалите вчера за ново начало са роми. Що се отнася до първото място на ДПС ново начало в Шумен, това само трябва да ви говори каква е структурата на областта и като етнически принципи, като тип населено място, колко са селата в тази област и каква тежест имат те в самия мир. Смятам, че това е по-определящо. От възрастово също има много интересно разпределение. По-младите до 50% от етническите турци, българите с мюсюлманско вероисповедание и ромите са предпочели ново начало, докато хората над 50 години са се ориентирали към Доган. Толкова по етническите характеристики на вота за тези две формации. По отношение на новите конфигурации... Конкретни. Кои са възможните конфигурации според вас? Смятам, че ако има някакъв шанс нещо да се реализира, което да произведе мнозинство, това е най-вероятно да се случи с първия мандат. ГЕРБ като първа политическа сила и с увеличена дистанция пред втория, за разлика от предходната ситуация, наистина е в позиция да зададе тон. Мисля, че покрай смекчените разговори от последния месец може да има поле за взаимни отстъпки и разговори. ГЕРБ заявиха, че са склонни да поемат тази политическа отговорност. Именно ключа, отговорността според мен е ключа към подхода в тези преговори. От ППДБ също чухме, че те са на позиция, може би са извлекли известни поуки от предишния горчив опит, че искат да знаят кой носи ясната отговорност. Добре, Борисов казва, аз поемам отговорността, ГЕРБ печели изборите, с всеки ще разговарям и бих управлявал, с изключение на Възраждане, просто защото нашето европейско семейство така не го позволява. Обаче питам аз, ако ползвам вашата метафора, кой ще запее в техния глас. Нали, ГЕРБ задава глас в момента, задава тона. Кой ще запее обаче с ГЕРБ? Накратко, конкретно, ППДБ възможни ли са? По отношение на програми, различията идеологически не са толкова големи, както по отношение на външна политика, ако успеят да се приближат по темите за съдебната реформа, процедурата за главен прокурор, която е стартирала. Мисля, че около тези приоритети биха могли да сближат позиции. Ще са необходими обаче и други. Да, що се отнася по външно-политическите приоритети от страна на ИТН и на Слави Трифонов, чухме препотвърждаване на евроатлантическите приоритети. От страна пък на БСП вчера чух доцент Киселова, която каза, че те искат да се реформира Висшия съдебен съвет и да се прекрати процедурата по излъчване на главен прокурор. Смятам, че пък в частта съдебна реформа с БСП биха могли да намерят известни приближения. Зависи ако ГЕРБ СДС има такава позиция. Всъщност, ако ГЕРБ СДС... Ние всъщност не нямаме... нещо, кой знае какво конкретно в тази посока. По-скоро казват, няма да се месим в работата на съдебната власт.
Искам да кажа, че това са наболели теми, които политическите кливиджи, като че ли вече са малко по-така малки, не са толкова остри, колкото бяха. Добре, бях, господин Алгафари, слушате и ми е любопитно сега какво ще кажете, защото така, лицето ви не излучва особен оптимизъм. Не, невъзможност, няма как да се случи. Изобщо никаква конфигурация. Даже да успеят да се прегърнат, да се заобичат, за което вече не знам колко пъти го говоря, ГЕРБ с ППДБ не им достига. И там нататък следват кои? Кой? Дали това ще бъде, например, господин Делян Пеевски, защото политиката е реалност. И когато си в реалност, трябва да приемаш фактите, които такива каквито са. Какво за... Ако за... ти игнорираш, т.е. ППДБ така. И ГЕРБ, игнорират господин Пеевски, логично е да игнорират и господин Доган тогава, им остава господин Слави Трифонов, на който смятам, че много трудно биха се доверили едните и другите, защото знаят поне от ППДБ колко са си патили от него. За другите да не говоря, за по-малките. За БСП, които са също много възможни, за да се случи това, което се говори за някакъв виш съвет и това, то първо трябва да създаде мнозинство, да създаде правителство, да се стигне до ВВС-тата, да се стигне до главен прокурор. И освен това, БСП трябва да мине конгрес. Докато не мине конгреса, смятам, че от БСП никой няма да посмее да подаде ръка в нито една посока, защото се опасяват от решенията на конгреса, какво ще взема. Така че, към този момент, поне за себе си, не виждам вариант, при който може да се състави правителство, от която да е формация. Не се ли случи с първия мандат, логично е Бойко Борисов да заяви, че втори и с трети няма да разговаря, което означава март-април, нови избори. Така че ние вече сме подготвени, вече си знаем репликите, всеки един от нас какво да говори, вие сте готови медиите за такова нещо. Добре тренирани сме всички, да. Абсолютно. Членовете на СИК особено, вече както видяхме, за тях пък да не говорим. Да, за тях да не говорим, от гледна точка на друга, аз го казвам явлението как сам 3000 членове, не знам си къде били сменени, нали, в последния момент. Но говорихме по тази тема, за това, да. Финалният ми въпрос към вас е именно по повод на думите на господин Алгафари с прогнозата за избори март месец. Доцент Пампоров, как ви звучи? Тя е възможна, защото математиката в момента от 99% изпълнени протоколи показва, че ППДБ и ГЕРБ наистина имат нужда от 10%. Тоест, ако демонизирания от ППДБ Делян Пеевски остане извън сметките, но както много правилно, нали, беше отбелязано, те трябва да успеят да убедят Има такъв народ и БСП заедно, т.е. да се направи една четворна коалиция, защото меч със сигурност няма да тръгне с тях. Могат да вземат примерно ДПС, ново начало, величие, има такъв на левицата. Т.е. ако тръгнат пет формации да правят коалиция, изглежда много-много трудно правляемо. Много паянтуваше тази конструкция. Риска е много голям след това какво ще се случи. И то при условие, че ПП, ДБ и ГЕРБ се разберат, да, и гласуват единодушно. Те не се разберат, ако ПП, ДБ и ГЕРБ не се разберат, отиваме на вариант пет формации, които трябва да се разберат. Т.е. ПП, ДБ остава в дълбока опозиция. Така. Заедно с Възраждане. Заедно с Възраждане и меч, защото меч няма как... Ама мислите ли, че реалистично, аз затова казвам ох, защото просто на база на това, което сме казали. Останалите трябва някакси да се забият. Извинявайте за реакцията. Не, няма, вие тя реакцията ви е много правилна. Той затова и ние, господин Магафари, така каза. Нали? Просто натам върват нещата. Ще гледаме сега едно известно време. Тоест и вие виждате по-скоро реалистичния сценарий март месец пак. Не знам дали... Значи вижте, нещата са 50 на 50. Или ще има правителство, или няма да има правителство. Въпросът обаче е, че... Често оптимист. Въпросът е, че начинът на демонизация, и преди сме съм го казвал точно в това студио, когато цялата кампания демонизираш някого и накрая изведнъж установиш, че всъщност трябва да седнеш с него на една маса, много трудно. Много е скуфозна тази много ситуация. Е, истината е, че както ППДБ демонизирах през медиите, с които те работят Делян Пеевски, така той през медиите, с които той работи, демонизираше Кирил Петков. И сега как ще следиш, ще гледат тия хора, ще седнат заедно, не е ясно. И понеже не е ясно, перспективата е февруари или март. Видях Елена, че така се изправи и въздъхна. Финалните думи нека бъдат за нея. В същото време виждаме в 50-тото Народно събрание фрагментацията беше сериозна 7-партиен парламент. Сега имаме
вероятно за 9 партиен, тъй като все още само се казвам, чака... 99% обработени, величие е само 200 над 4%, тоест 450-500 гласа. Тоест наистина трябва да, да, да чакаме. Тоест какво ще се случи, ако имаме 7 или 9 партиен, 8 искам, партиен? Искам да кажа, че фрагментацията се задълбочава. Така. Ако отидем на поредни избори следващата пролет, можем да очакваме не просто още от същото, защото наказателният вод се, се преориентира именно към такива малки и по-екзотични субекти, защото той е наказателен. Той иска да удари партиите, които са партиите на статуквото или мейнстрим партиите. И тази формация, която говори по-радикално, всъщност се оказва по-ефективна в привличането на тези гласове. Съществува опасност в един момент антисистемните партии в Народното събрание да вземат превес дори. Те в момента са около 25-30% от Народното събрание. Финал, така че хора, би да. Трябвало политиците да най-малкото от инстинкт за самосъхранение да положат всички усилия. От вчера усилия. Говорим за този инстинкт. Дайте между ли възможност да дам и на политиците една идея, която доста време вече развивам. Единственият начин да се оправи тази ситуация е промяната на тази цифра от 4 на 8. Бариерата от 4 на 8 тогава или на 10. Тогава ще влезе в 4 информации. И тогава става малко по-лесно и по-логично и ще е по-представително, отколкото да се бутат в това. Всичко това е демокрация, защото когато погледнете Съединените американски щати, там има 7 кандидати за президент и никой не е разбрал, че са повече от 2. А пък сега, мили гости, ще погледнем към Грузия, където още по-малко от камеричена демокрация. Благодаря ви, изпращам ви наживо в студиото, защото Николай Кръстев, колегата ми от БНТ, който е изключителен експерт по тези теми, ме чака на, на Viber. Благодаря ви и до скоро. Тепърво ще видим дали вашите прогнози за реализацията на тези различни сценарии и мнозинство в рамките на 51-я парламент всъщност ще се случат и ще се реализират. Ники